Слава да бъдем и Ти, Всемогъщи Боже, благодарим Ти, Исусе Христе, Сине Божи, че ни забрав Твоето име на това място. Благодарим Ти, че ни даде това място, където да се събираме. Ето много хора се опитват да ни пречат, да не се събираме. Не ни искат, но Ти благодарим, че Ти ни приемаш. Ти точно такива ни приемаш, каквито сме. Благодарим Ти. Благодарим на всички ония, които ни помагат. Благодарим най-вече на Тебе, Господи Исусе Христе, че си дошъл тук, заедно с нас, на това събрание, за да ни помилваш, да ни благословиш, да ни насърчиш, да ни опазиш от Сатана и от този покварен свят. Да опазим вярата до край и помогни ни, Господи. Дай ни сили, мъдро знание, разбиране, да разбираме волята Ти. Благодарим Ти, че Божието Слово е дошло до нас. И също така Ти благодарим за всичко, което ни даваш. За храната, за водата, за въздуха, за мира, който имаме в България. И Те молиме, Господи, за мир в Украина, за мир в Израел, за мир по целия свят, защото Ти си княза на мира, за мир в България, за мир в Народното събрание, за мир в Министерския съвет, за мир в президентството на България. Господи, опази ни да живееме в мир. За мир в домовете, особено на християните, Господи. Моля Те, Твоя мир да царува в домовете на християните. Слава да бъде името Ти. Благослови ни сега и ни дай благодат за хваление, благодат за слушане, благодат за говорене, благодат за изпълнение на Словото Божие. И ако е волята Ти, Господи, Душе Святи, действай чрез Твоята много различна благодат, говори ни с видение, с сънища, с откровение, защото винаги се радваме, когато чуваме Твоя глас. Слава да бъде името Ти, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Кръстов ден е днеска. Добре, да кажа две думи за Кръстов ден, защото протестантите не го приемат за празник. Обаче нямах намерение да обличам това сако. Но като излезнах вънка, видях, че вали. И се върнах. И тук има едно кръстче. Виждате ли това кръстче? Това кръстче е един български алпинист, тръгнал за Монблан. От Петрич и той, и майка му му дава това кръстче, да го пази Господ. Той се усмехна и каза, майка ми, тя път с кръстче ще ме пази Господ. И там катерат някакъв връх и пада от 60 метра височина. Обаче пада в една преспа. Ако бех паднал върху скалите от 60 метра, може да си правиш надолу какво ще се случи с мен. И от тогава почитам кръста. Той алпинист вече почита кръста. И ми го подари на мене. Брат Петре, ето това кръстче. Майка ми ми го даде. И аз се подиграх с кръста и каза, майка ми, тя кръстче ще ме пази, кръстчето ли ще ме пази. Не кръстчето, а Той, който е на кръста. Обаче кръстчето е осветено. Кръста вече не е предмет за проклятие. Кръста е осветен за благословение. И тук много бъркат протестантите, като кръста на Александър Невски. Кръста, някои нали, ме карат да целувам кръста. И сега една сестра ми се обади от Бог да я благослови от Стара Загора и повярвал там един човек от Стара Загора
отишъл в Евангелската църква и те му казали, нема да ходиш в православната църква, нема да се кланеш на иконите, нема да целуваш Библията, нема да целуваш кръста. И той така изслушал ги, обаче след това отишъл в православната църква и той го питал, ходил ли си в Евангелска църква? Той ми да, ходих в Махесо тук, сектант, не искам да говоря с тебе, и го изгорил. И тази сестра пита, братери, така ли трябва да постъпват пастирите и свещениците? Така ли трябва да постъпват? И сега тя му говорила за Бога и той се е залепил за нея и вика, ти си ми свещеника, ти си ми Бога, ти си... Нали, тя е семейна, жената има три деца, обаче той вика така, да се молим и за него, за този човек. Михаил се казва, Господ да го привлече към себе си. Казвам го това, защото нашия народ не знае, не е наясно. Краси и Елена се женат и се венчават в православната църква. И свещеника го накарал да целува на кръста и да целува Библията. И той дори протестира в църквата, вика, попа ме накара да целувам Библията и да целувам кръста. Абе, краси и целувал си Божието Слово. Ти гледал ли си филма Исус? Да. Исус взима свитъка в синагогата, дига го свитъка, целува Исус свитъка, Божието Слово и почва да пропела. Не си целунал капитала или моята борба на Хитлер. Целунал си в Библията, какво не годуваш сега? Не. И се разведа. Краси и Елена се разведа. Разбирате ли ми? Затова Православната църква днеска празнува кръстопоклонна неделя, в тая неделя, нали, те, православните, се покланят на Христовия кръст, осеян, осветен чрез кръвта на Господ Исус Христос. Така че църквата е наредила строг пост, но който знае, който може, въпреки това, обадиха ми се една сестра, аз съм болна, трябва ли да поста строг пост? Абе, на болните не се отнася, на старците не се отнася. Но един ден няма да умреш, ако не ядеш нищо. Няма страшно. Не се бойте. Добре, ще се... Ако имате нещо против кръста, казвайте, не... Се плашете против иконите. Трябва да ви кажа, не трябва да го говоря това, което съм видял в небето, обаче Исус, облечен в богослужебни одеяния като патриарх, като свещеник, ме посочи в небето и каза, той има много хубави картини и който иска може да дойде да види какви картини имам по стените. Аз обаче отговори, Господи, какви картини имам? Аз си мисля такива картини и други картини. Където съм ходил по света, съм си купувал. По време на комунизма тук нямаше такива честито Рождество Христово, честито Възкресение Христово, нямаше и такива картини, такива изображения. Имаше зайци, такива Дядо Мраз, Дядо Коледа нямаше. И понеже по цяла Европа навсякъде хората си пазеха тия неща и си продължаваха, аз си ги купувах и съм си направил един албум с такива картинки. Честито Рождество Христово, честито Възкресение Христово на разни свети. И Господ казва, че има много хубави картини. Той го оценява като много хубави картини. Обаче идват в дома ми хора
едно семейство, може да ме чуят от Плевен, художници и двама, ау, брат Петре, какво е това на стената? А викам, ти не виждаш, ти си художник. Ти не виждаш ли какво е това? Исус Христос, Гециманската градина, се моли. Картина на Исус, но това века е идол, какъв идол е? Абе, хора, какъв идол е това? Образът на Исус Христос в Гециманската градина е застанал на молитва. Луната е изгряла и аз усещам Неговото присъствие, когато се моля. Не дървото, не стъклото, не хартията, а мисълта, че се свързва с Него. С Него. И кой от вас, ако някой дойде и ви имате на стената портрет на баща ви или на брат ви, той го вземе и го чупи и го пърли в огъня. Нема ли да се обидите? Нема ли да се оскърбите? И ви карам сега на кичете си къщите с икони и кръстове, но не постъпайте по този начин. Кой, както е убеден, ще бъде съден? Нема да се представите много добре пред Бога, ако кажете, Господи, аз унищожих. Иконите, аз унищожих. Кръста и така нататък. С Тоби Караколев ми каза, че в Елин-Пелинска околия по селата има много болни хора, особено жени. И почнахме от село на село да ходим. Отиваме в едно село и почваме да ги разпитваме. Ама много болно. Абе това да не сте правили, да не сте ходили на банка, да не се занимавате с окултизъм, нещо това, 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 това. И по едно време, не знам, Господ явно ме подкани. Абе вие да не ви да сте имали икони тук и да сте ги унищожили. Абе вика да. Дойде един брат, вика от Божия църква и казва, какви са тия идоли тук? Събирате тия идоли и ги хвърляте в туалетата. Хвърлихме ги и веднага се разболяха. Разбирате ли, какви учители? Това няма да ви препоръча пред Бога, че нямате икони. А вършите грехове. А мразите братци, а не понасяте православните и католици. Не може да ги понасят. Това няма да ви препоръча. И ако някой от вас го е правил да се покая, да се покая, ако е чупил икони и ги хвърлил в туалетата. Защото явно кой го е накарал да го направи това. Аз не мога да си представя, ако по времето на тук на комунизма вземеш портрета на Сталин и го пърлиш в туалетата, знаеш къде ще се намериш. Какво ще ти се случи? По време на сега на демокрацията, като дойде, някакви запалиха портрета на Желю Желев и ги вкараха в затвора. Какво? Изгориха една хартия. Това е кощунство с президента на България. Това е кощунство с образа на Исус. Затова не искаш да имаш. Нема, не дай да имаш и кой. Ама не дай да учиш хората да ги хвърля в туалетата. Галя. Разболя се, молим се от Божия църква. Живее срещу... Значи някой там. Ходихме няколко пъти, брата и сестри. Нема годин, ще ви кажа. Правят ми маги. И накрая питава, ти да си имала икони нещи? Ами да, пърли ги в кофата за мохлоп. Имах много икони тук. Нали? И сега питам, тия, които са я научили да ги. И се молихме, и постихме, и тя си отиде Галя, и си отиде така. Не яйце ли Господ? И така, питам тия, които обикалят по къщите и викат, пърлите икони.
А вие имате ли календари? Християнски календари? С библейски картини и образи? Ами имаме. Ами ето ги. Вие сте ги сложили там на стената. Ами то е също. Е, не, на календара е друго. Не е друго, същото е. Нема ли друго нещо да кажете на болния човек и вие си му казвате, махай иконите, махай това, махай това. И така, ако сте го правили, опомнете се. Извинявайте, че се отклонихме, но не е отклонение, защото за всеко нещо трябва да сме наясно. Идва при тебе православен християнин. Не напърли веднага да му кажеш, нема да пали свещи, нема да ходиш там, нема това, нема това. А му кажи, имаш ли Евангелие? Не имам, на ти едно Евангелие. Почва да четеш Евангелие. Почва да четеш Евангелие. Брат Христо, ако може да даде. 490, докато мислят за 61-62, 490, когато слушам за Христа. Добре. Нашия. Ти я разсейваш. 62-ра, знаеш ли?
Таз радост, мир, прощение, що търсим в света, извират в изобилие от Господа Христа. Тази радост, този мир, небесни пир и святоста, о, потърси и самко си, таз радост, този мир, Господа, таз радост, мир, прощение, що търсим в света, извират ми. Малко по-височко, много ниско. Помага Той с небесна мощ, през бури и вълни, кога се борим в тъмна нощ с врага пагубни. Та с радост този мир, небесни пир и светоста, о, потърси и сам вкуси, та с радост този мир в Господа. И с малодушие страх от смъртта, и да Христе, чудни блясък на вечността. А, прехвърлил съм една страница, извинявайте, да. 88. Мисля, че я знаем 88. Да, знаем. Любимата песен от сестра ми. О, какво Бога желаеш и ти, мощь пречудна мощь,
прикрита, ради грехом изчезнащи си, пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Христос служи, желаеш ли ти, мощ пречудна мощ, сетри кръвта, Него слави, желаеш ли ти, пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпана Агнеца. Не знаме песните, това не е добре, че не ги знаеме, защото Бог иска и да го хвалим. 555, алилуя! Алилуя, пени сърцето, алилуя, ден и нощ е в мен. Алилуя, скърб и радост е то, алилуя, пак Исус е с мен. Винаги в сърцето ми той алилуя се звучи, кръвта Христова ме роми, алилуя ме той спаси. Моя нас изпира да те хвали, алилуя.
Господа Христа. Винаги в сърцето ми Твой Алилуя ще звучи, като Христова мелоди. Алилуя, ме Той спаси. 557. Ела, побиждаш напред, където се трябва. Симон Петър, раб и апостол Исус Христос, до ония, на които чрез правдата на Бога нашего и Спасителя Исуса Христа се падна да получат с нас еднакво постойност вяра. Благодат вам и мир да изобилва и познание Бога и Христа Исуса нашия Господ. Понеже Божествената Негова сила ни е подарила всичко потребно за живот и благочестие, чрез познание Оногова, който ни е призвал със своята слава и съвършенство, чрез които ни се дарувани твърде големи и драгоценни обещания, та чрез тях да станете участници в Божественото естество, като отбегнете световното разтление от похоти. Затова, като положите всяко старание, привнесете към вярата си добродетел, към добродетелта знание, към знанието въздържание,
към въздържанието търпение, към търпението благочестие, към благочестието братолюбие, към братолюбието любов. Защото ако тия добродетели ги има у вас и се умножават, те не ще ви оставят празни, нито безплодни в познаване Господа нашего Исуса Христа. А у когото ги няма, той е сляп, късоглед и забравил, че се очистил от прежните си грехове. Затова, братя, още повече, залягате да ви учите вашето звание и избор. Това като вършите, никога няма да погрешите. Защото Той ще ви си даде свободен ход в вечното царство на Господа нашего и Спасителя Исуса Христа. Заради това ще имам грижа да ви напомня винаги тия работи, макар и да ги знаете, и да сте утвърдени в истината, що е сега пред вас. Па и за справедливо читам, докле съм в тая телесна хижа, да ви подбуждам и с напомняне. Знайте, че скоро ще оставя моята хижа, както и Господ наш Исус Христос ми яви. Ще се постарая обаче, щото вие и след смъртта ми всякога да си припомняте това, защото ние ви явихме силата и пришествието на Господа нашего Исуса Христа, не като следвахме хитро измислени басни, а като останахме очевидци на Неговото величие, защото Той прие от Бога Отца чест и слава, когато от великолепната слава дойде към Него такъв глас. Този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. И тоя глас ние чухме да слиза от небесата, като бяхме с Него на светата планина. Освен това имаме по-достоверно нещо в пророческото слово, на което добре правите, че давате внимание, като на светило, което свети на тъмно място, докле се ден развидели и зорница изгрее в сърцата ви. Като знаете първом това, че никое пророчество на писанието не е собствено на пророка тълкуване на Божията воля, защото никога по човешка воля не е изречено пророчество, но от Дух Свети просветявани са говорени светите Божии човеци. Амин! Амин. Да седне. Апостол Петър явно е на дълбока старост, когато пише вече това послание. Той усеща, че вече ще напусне тая телесна хижа, но чувства задължение, докато е жив, да напомня на християните. И затова мнозина казват, чувал съм, нали, за някои от пастирите, аз съм го чувал с ушите си, ама айде, той старец до кога ще се катери на вола, да слиза там. Нема ли да се пенсионират тия старци, бе? Нема ли някой младеж тук да ни развесели нещо? Това се отнася за политиката, отнася за работата, но за служението на Бога нема пенсиониране. До последния си дъх ние можем да бъдем Божии служители. И така апостола ни призовава да имаме добродетелите или плодовете на Святия Дух, защото без плодовете на Святия ще бъдем, на Святия Дух ще бъдем безполезни и безплодни. Ние знаем от галатяните какъв е плода на Святия Дух и какъв е плода на плътта и на този свят. И така, още апостол Павел пише в Римляните по същия повод.
При това знаем, че на уния, които любят Бога и са призвани по Неговата воля, всичко съдейства към добро. Защото, които Той е предузнал, Той е предопределил да бъдат сходни с образа на Сина Му. Да Той да бъде първороден между много братя, а които е предопределил, тях и е и призвал. И които е призвал, тях и оправдал, а които оправдал, тях и прославил. Какво проче ще кажем за това? Ако Бог е за нас, кой ще е против нас? Он е, който и собственият си син не пощади, а го отдаде за всички ни, как няма да ни подари с него и всичко? Кой ще обвини избраниците Божии? Бог е, който ги оправдава. Кой е, който ще осъжда? Исус Христос, който умра, но още и възкръсна, който е отдясно на Бога, който и ходатайства за нас. Кой ще ни отлъчи от любовта Божия? Скръп ли, притеснение ли или гонение? Глад ли или голотия? Опасност ли или меч? Както е писано, заради Тебе весь ден ни умъртвяват, смятат ни като овце за клане. Но във всичко това удържаме преголяма победа чрез Онова, който ни възлюби. Защото аз съм уверен, че ни смърт, ни живот, ни ангели, ни власти, нито сили, ни настояще, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нищо дня, нито друга някоя твар ще ни отлъчи от любовта Божия в Христа Исуса нашия Господ. Такава е увереността на апостол Петър. Такава трябва да бъде и нашата увереност. И тук много се съблазняват в тези думи, за които той предузна, защото Той е вездесъщ. Бог знае всичко, което има да стане в бъдещето. Което е станало, което става и което има да стане. Той знае за падането на едно връбче, когато пада връбчето. Господ знае за това. И затова Той знае кои хора ще повярват. Той знае и кой ще го предаде. Той знае кой ще отстъпи. Той всичко знае. И тук идват сега на това учение, за което се разпространява между нас и на което брат Пепи и брат Лазар са попаднали, че Бог, който ги избрал, ще ги спаси и другите, каквото и да правят, няма да стане, няма да се спасат. Нали? За това предопределение си го тълкуват по този начин. Няма такова нещо. Бог иска, записано е в Библията, да се спасат всички човеци. Това е Божието желание. Но човеците не искат. Работа е в това, че Той знае кои хора не искат, кои ще поискат и така нататък. И затова казва, че Той всичко е предузнал. За Него всичко е ясно. При Него няма скрити картини. Няма. Но от нас зависи. И Той е дал обещания, но е дал и предупреждения. Ако греховете ви са като мораво, като червено, ще ги избеля, като сняг и като бяла вълна, ще ги избеля. Но какво трябва да направим? И да отидем при Него и да Му кажем: Господи, грешен съм, прости ми греховете, да изповядаме. Това са греших. И това, ония, които се чудят какво трябва да правят. Тук малко искам да кажа и за мирния договор. Сега, моля ви се, наистина, нали аз си казах там на Марато, че мирния договор, съгласен съм, свидетелството да не се. Обаче предусловието, защо е махнато и то? Защо е махнато това, как е даден този мирен договор? Само направо, мирен договор на грешника и почва. И тук по пътя
брат Светло ми каза, че е дал мирен договор, но от този мирен договор с свидетелствата и предусловието. И той каза, това се отнася лично за мене. А сега почвам направо. Защо е това е сухо? Направо почвам. Защо ви харесва това? Няма ямарето да я питам и брат Христо да отговори. Защо ви харесва това? А не ми харесва как е даден мирният договор. Защо не ми харесва? Знаете ли на кой не му харесва как е даден мирният договор? На държавна сигурност. На техич въобще не им харесва. Защото аз сънувах сън. Казвам го, мирният договор го пише. Намирам се на улица Ботевградско шосе и улица Гаврил Кръстевич на кръстовището, чакам тролея. Сънувам сън. И в небето се чува страшен гръм. И като гръмна тоя гръм, хората, които беха по улиците, всичко пана по земята. И изпопадаха по земята. Аз коленичих и почнах да се моля. Господи, спаси ни! Какво да направим, за да бъде спасена България? Да бъдем спасени. И чувам, всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. И това е махнало. Защо сте го махнали? Защо го махнахте? Защо ви пречи това? И след това виждам, изправиха се трима мъже. Трима мъже. Никола Ангелков. Пастир на 50-та църква в Костене. Ангел Динов, председател на 50-тия съюз и на църквата в Подуе. 50-та църква в Подуе. И Петко Бачваров, един християнин от 50-та църква. И този глас от небето, който говореше като гръм, каза, предупреди ги, че ако не се покаят, ще умрат и ще бъдат осъдени. Първи, Ангел Динов. Пише дописки против вас и ви предава в доброволния отряд. Тия дописки ги носи в доброволния отряд. Втория, пише дописки и ви предава в държавна сигурност. Третия ви предава в партията. И аз отидах при Ангел Динов, по пътя за църквата го настигнах и му разказах съня. И той вика, това не е така. Това му беха думи. След няколко дни пастир Зарах от Амона каза, какво да ви кажа, как да ви го кажа. Внезапно е починал брат Ангел Динов. Бог не се шегува. И защо не ми харесват тия работи? Защо не ми харесват? Втория Никола Ангелко. Застани на стълбите. Когато той ще дойде днеска на Абома, застави на стълбите на Бачо Киров. И аз отидах там, нема никой на Абома, Иван Зарев е на Абома, викам сигурно този сън не е от Бога. Обаче Иван Зарев казва, брати и сестри, днеска ще ни послужи със словото брат Никола Ангелков. И аз отидах на стълбите. Погледите ни се срещнаха. И се погледнах. И той замълча. И мълчи. И минаха една, две, три, пет, десет минути и той мълчи. И аз мълча. Ама аз не трябваше да мълча. Ето ми белег. Аз трябваше да го попитам. Попитай го, кому служиш, на Христос или на Антихриста. Ако излъжеш, ще умреш. Аз обаче се оплаших, не се оплаших, а се обърках. Какво става? И брат Зарев каза, айде бе, брат Ангеле, какво става с тебе? Айде, чакаме те да говориш. Не мога да говоря. Защо? Нямам мисъл. Изчезна ми мисълта. И той се знал от Амона.
И аз по стълбите пресрещнах го и той се разтрепера, така трепереше. Обаче Зареб дойде на помощ и ми вика, брат Петре, той не е такъв човек. Чакай сега, нищо не съм казал. Той не е такъв човек. И той придоби така смело. Ти ли ще ми съдиш, бе? Ти ли, бе? Ти ходиш от църква на църква. Ти си ходил при баптистите. Ходил съм. Ще ходя където си искам. И Зареб казва, спре бъркотията, разделихме се. Никола Ангелков след няколко дни си отиде. Отивам при Петко Бачваров. Брат Петко, сънувах сън, разказвам му сеня. И брат Петко се замисли и каза. Брат Петко ми викаше. Брат Петко, от Бога е сеня. Преди известно време ме приеха кандидат член на партията. И ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятели с Петър Велев. Той ги събира в дома си. Ще ходиш понеделник в неговия дом. Ще внимаваш какво говориш, ще записва всичко и ще ни докладаш какво говори и с кого се среща Петър Велев. От Бога е. Напускам партията. След 20 години Петко Бачваров дойде на Боли на Ривада. Застана и вика, познаваш ли ме? Брат Петко, познавам ти. Какво става? Аз съм ли тоя, дето си писал там в мирния договор? Ти си брат Петко. И знаеш ли защо си жив? Защото каза, че е истина. Ония двамата пастири излагаха и си отидаха и умряха. Защо не ми харесва това предислово? Кажи, брат Христо, защо не ти харесва? Брат Петре, кажи имената на които не им харесва, които са го махнали договора. Кое? Имената на хората, които са махнали това, което говориш. Аз не съм го махал. Ти не си искал. Аз не съм го махал. Ти не си, ама ти искаш ли да се махне? Не съм искал, брат Петре, извинявай, няма спора. Аз ще покажа... Абе ти няколко пъти ми каза, тази ми предлагаше. Не може ни само мирния договор без тия работи. И ти давах мирен договор, както съм го подрял, там са ни цифри, и ти го одобри и каза така. Брат Христо, ще напишеш препечатано от Христо Христов и, да, и това нещо, аз това го разпръсвам. А това нещо остави ли? Има го, да. Има го, брат. А, добре. Кажи другия човек, който го има. Другия човек, който го е, той да отговаря вече. Сега. Сега обаче внимайте какво говорите, защото се намираме в Божието присъствие. Във вторник, минали или по-минали беше, аз ви казвам, с брат Димчо и с едно семейство, сестрата, мъжа и сина и дъщеря, посетихме 50-та църква в град Варна. Защото ме поканиха да отидеме и да се молим за болните. Молитвеното събрание за болни беше в събота, а в неделя имаше обикновено богослужение на 50-та църква. И всичко хубаво. Църквата започна, започна хвалението и започнаха да викат «Уууу!» и да свиркат със сута. И тогава сестра Ценка, тук ли си? Сестра Ценка казва, това не е вярно. Обаче сега тук има двама свидетели. Димчо, тук ли си? Не. Къде е Димчо? Ето. Димчо, верно ли? Верно е. Чувате? Това Стефане. Той пък, той е сина на това семейство. 5 минути след това свиркане и укане, той е напуснал събранието. А майка му ми казва, брат Петре, къде си ни довел, бе? Това църква ли е? А това църква ли е? А сестра Ценка казва, това, което Петър, това аз говоря, не е вярно. Трима свидетели. Аз, Димчо
и брат Стефан. Сестра Ценка, ако ме чува, да се покая за тая дума. Това не е вярно. Това, което аз говоря, това не е вярно. Затова внимавайте какво говорите. Защото е вярно. Защото е вярно, да ние го чухме и хората вече не искат да стъпат в евангелска църква. Свиркат с уста. О, е това! Това църква ли? Съжалявам. А има и други свидетели, които ясен е дякон там в същата църква и аз ще го закълна и той ще каже, че всичко това е вярно. То какво е това хвалене? Какво е това у? На кого викате у? На кого лукате? На кого лукате? На Бога ли? На Святия Дух ли? Какво е това? Извинявай. И сега, какво ще да дойде да направим едно предаване, нали, нема, не искам да идва той, не ми трябва. Той трябва да се покае, защо е допуснал това укане и викане там и свиркане с уста. И това нещо от после, ето го, един човек е напуснал, веднага събрали. Поседал и не е изслушал проповедта, веднага е излетнал и напуснал. Но мисълта ми е, ще говоря тия неща, ще ги изобличавам, защото така казва апостол Павел, до Тимотей, изобличавай строго, за да може да бъда здрави във вярата. Защото иначе ще закъсне. Сега сестра Розалия ми се обади, няма да могат да дойдат, да се молим за сестра Розалия. Тя казва, че двете жени, за които ние не сме казали тия и тия, но аз видях не две, а няколко контакта, един, два, три, четири контакта. И чух глас да махне контактите за Криси. И казвам, отстрани всички хора, с които имаш контакти, за да може Бог да действа. И сега тя е прекратила, много трудно е било с Лили Петрова ли се казваше и с Мара Пашова вече прекратих, но трябва да прекрати връзките и с другите. Още 3-4 хора, които ходят там около Криси и помагат. Това иска Господ, а на нея е много трудно. И тя казва как да прекратат тия контакти. Защото ето тя трябва да отиде Криси на лекар и сега не и съсед там, който им помага. Защото така казва Господ, това не е на Петър Велев желание, разберете ми. За бъде Криси и церене управена, трябва да прекъсне всички контакти. Защото ходят хора натоварени, хора, които са обладани, хора, които носят нещо, което Господ не го одобрява и тя иска, и Бог иска да прекъсне контакт. Не мога. Умираш. Моята първа братовчетка, нейната майка и моята майка беха сестри. Нейният баща и моя баща беха братовчени. Нещо, което православната църква мисля, че не го позволява. Но това е. Нейният баща и моя баща са първи братовчени. Нейният дядо и моя дядо са братя. Пълно от рак. И аз отивам, молят. Господи, моля ти си за моята братовчетка Ани. Тя е добра душа, весела, жизнерадостна, спокойна, изведнъж от нея нападна тоя демон на рака. Моля ти да я изцелиш. И прекъсва ми се молитвата. Мазето е пълно с портрети на Лени. Ако не ги изсвърли от мазето си, няма да бъде изцелена. И аз спирам молитвата и го казвам. Како това е положението. А, пешко, та заради едни портрети ли бе? Ма Бог е велик бе, Бог всичко може.
И това го чувам от много хора. Бог може. То може, разбира се. Бог може да дигне България и да я качи на Монблан. Той може, но не може да го направи. Той прави неща, които... Абе, моля ти се, бе, Ани, моля ти се, бе. Абе, изпърни го тоя Ленин от... Изпърни го от мазето, бе. За кво ти е? Ти партиен член ли си? Не съм. Е, защо си ги набутала тия портрети? Зет ми беше доцент в ВМИ Ленин. И оттам донесе тия портрети от ВМИ Ленин и ги торна тук в мазето. Ами кажи му на зет ти да си ги вземе, да си ги внесе в апартамента, щом толкова много го обича Ленин, нали, мой другар, да се го сложи в спалната. Да го махне, иначе умираш, разбери ме. А, Пешко, как ще умра, бе? Ама сега, а тя ходи на църква в ново поколение. Сега, вика, сестрите и братята от ново поколение, правиме верижен пост, ще се молим и Бог ще ви изцели. Умре, моята братовчетка. Умря, ето казва ми, братовчетка ми, от едни портрети на другаря Ленин. Той на мен не ми е другар, ама на нейния зет е другар. Затова, ако нещо каже Господ, не дейте да се препирате и да философствате какво да бъде, как да бъде. Защото ние сме свидетели на хора, които го направиха, как Господ ги изцели. Изцели ги на момента, когато го направиха. Да не го повтарам. Може да е дошъл, да, някой за първ път, за брат Стефан от Макоцево. Сина му е болен. Моли се за Герасим. Моли ми се за Герасим. Нема и царевица. Нема и царевица. В Пирогов. Изпада в кома. 39 дни в кома. Брат Степане, моля ти се и свърли тия буклуци от къщата си. Той е Дан Браун. Той е богохулник. Той е богохулник и писал книга, че Исус Христос се оженил за Мария Магдалена. Това не може да стои в къщите ви, разберете, носи ви проклятие. И свърли го от къщата, Господа и цели синът. Е, там има това пречи. Ние трябва да знаем какво пишат враговете на християнството, за мое да ги оборвам. Шестото клеймо и шифъра. Абе, махни ги бе, Стефане. И ми се обажда, аз съм на село. Брат Петре, моли се за Герасим, 39-ти ден е вече Пирогов в безсъзнание. Моля ти се, моли се. Изгоре ли Дан Браун? Не съм. Сега излез на презощайки изгори. Излизам. Излиза, пали ги, изгара ги, влиза си вътре, телефона звъни. Вашия син дойде в съзнание, елате да си го вземете. Вие чувате ли какво значи да каже Господ нещо и вие, човечетата, да кажат, не, Господи, това не е правило, това не е така. Ма какво ще пазариш? Ама какво ще се пазариш? Очистете домовете си, за да бъдете освободени. Но се отклонихме и затова извинявайте. И така, като приложите всяко старание. Какво старание? Старание да се молим. Старание да четеме Словото. Айде, пак ще попитам. Колко от вас, айде, днеска бързате, вчера се махте Библиите и прочетахте нещо от Библията? Колко души? Един, двама, трима, четири, пет, шест, седем, осем, девет, да. Не бе и 10. Така, от 60 души, 9 души са прочели Библия. Всеки ден трябва да отваряте Божието Слово. Това е храна. Може един ден, заети сте, не може. Може един ден да не ядете. Ама ако не ядете един месец, ще отслабнете и ще се разболеете. И ако не четете Библията един месец, може да се разболеете. Ако пък не я четете, ония, които знаят цитати от Библията, може да си прибъдват
и тия стихове в Библията да си ги повтарят. Ето го старанието, трябва да се чете Божието Слово. Второто старание трябва да се молим. Всеки ден. Всеки ден. Ето, между нас е един брат Стефан от Германия. Има три деца и съпругата. Когато е на обед и вика, елате на обед тук, да ходят да се помолим и те. Не, не идвате. Е така, така е по домовете на всеки ден на християните. Децата не искат да слушат, не слушат жените си. Жените повече знаят. Слушах пак втори път Томи Караколев, колко велики са жените. Ама колко са даровити. И те трябва да проповядват, те трябва да учат хората, те трябва да са пастирки и така нататък. Колко жени даде за пример? Една, две, три, Мария Магдалена е отишла и станала благовестителка, първата. Тя е казала на апостол. И така. Обаче, забрави да кажа за някои други жени. Аз за тех пък ще ви кажа. Защото Господ ми каза. То ми казват само добрите примери, а ти кажи и лошите. Спомняте ли си какво каза жената на Авраам? Авраам, бащата на вярата, какво му каза жена? Похвали Бога и умри. Ето, какъв мъдър? Йов, извинава се. Това беше Йов. Благодаря ви, благодаря ви. Йов, похвали Бога и умри. Какво каза Сара? Не е верно. Бог казва, че се е засмял, тя вика не е верно. Не е верно, не съм се засмял и край. А Бог и казва, че се засмял. Какво стана с жената, понеже помислих за Лот и оттам се отклоних за Авраам? Какво стана с жената на Лот? Бягате и не се обръщате назад. Това го казва Господ. Обаче тя, жената, знае повече от Господ. Той е казал да не се обръщат, обаче тя се обърне. И се обърна. И какво стана? Стоп. Солен стоп. Това стана. Сега извинявайте, сестри. Наистина имате много добри качества, мъдри сте. Досетливи сте повече от мъжете. Мъжете по-бавно мислят. Нали? Но не може да изопачаваме писанието. Не може да ги изопачаваме. И затова ще извинявате, че ето старание. Какво старание? Да слушаме проповеди, в които замазват нещата. Които замазват нещата. Не съм я писал аз тази Библия. Първо Тимотея, втора глава. Жената да се учи в безмълвие и пълно покорство. Да се учи, обаче в безмълвие. На жена не позволявам да поучава, нито да господарува над мъж. Но заповядвам да бъде в безмълвие. И по-надолу обяснява за жената Адам и Ева и така нататък. Това Божие Слово. Питам сестрите, Божие Слово. Ама изпълнявате ли? Изпълнявате ли го? Получавате ли мъжете си? Ти не разбираш, ти не знаеш, аз сега ще обясня. И той, за да има мир, мълчи човек. И сега, казвам ви това, защото идват братя при мен и казват, чудо се какво да правя. Чудо се какво да правя, дали да напускам, да я махам. Тя какво каже, тя е господарка, тя разбира, тя знае, всичко знае, може да ми цитира цитати от Библия, каквото тя каже, това е. За да има мир, аз мълча. И лека по лека отстъпвам. И един от тия братя и казва, нема го сега тук. И вика ми, ти какво направи? Ами дезертирах, вика, от служението си като свещеник в семейството.
дезертира. И семейството се разкапва. Дезертирах, защото жената е по-настоятелна, по-мъдра. И още едно место. Извинявайте, че тия неща, защото може да слушате брат Томак, да, този Томи Крахолев ми е приятел, с него сме ходили по благовестие, с него сме ходили, аз съм проповядал, той е проповядал, аз съм се молил за болни. Много време, обаче сега не съм съгласен с него. Той ги изкара жените, не знам. Да, кажи. Има ли приятели, пастори, които жените са им пасторки? Да. Които? Томи Караколев. Има ли такива приятели? Еми, не знам. Защото в българската християнска телевизия, като гледах там проповеди, на половината пастори, жените са им пастори. Жените са... На половината. Томи Караколев, жена му го напусна. Разведете. Защо? И той няма жена. Ако имаше жена Добринка, сигурно щеше да стане пастир. Не може да, ето, да мълчи в църквата. Ма не съм го писал аз, разберете. Божието слово е Бог. То е дадено верно, чрез апостол Павел. Обаче това са думи на Святия Дух. И когато вие се опочите против, вие вървите срещу Бога. И искате Бог да ви благослава, няма да ви благослава. Няма да стане, моля ви се. И още нещо. А защо брат Томи не ги говори тия работа? И той ми вика, всички хора в църквата са болни, брат Пешо, ела да се молим. Маше да се молим, знаеш, що сте болни, защото не изпълнявате Словото Божие. Ако тия сестри там в неговата църква не се покоряват и искат да командват, така, първо, Коринтяните. Аз не съм го писал, тази Библия не съм я писал аз. Но искам да ми отговорят всичките тия, които се редат там при Белев един след друг и говорят, че жените трябва да проповядат, че жените трябва да те да командват и се наредили всички пастири и една жена ги благославя, се моли там и тя ги благославя. За срам на пастири. И брат Павел Игнатов, и той там, и другите, на бели глави, и една жена ги благославя, на гримирани жени там ги благославя. Отстъпление! Ето го отстъпление! Ето го! 14 глава. 34 стих. Жените ви в църквите да мълчат. Тям не е позволено да говорят, а да се подчиняват, както казва и законът. Ако пък искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи, понеже е срамотно жена да говори в църква. Срамотно е жена да проповядва в църква. Ако искате, ми слушайте. Аз не съм го писал това. И то ми вика. Ени там от посланието към Коринтяните, 14. Ами ето го, бе, Том. Ама прочети го. Не, ни там държат на това. Прочети го да ви какво пише. Жените ви в църквите да мълчат. И сега една сестра казва. Брат Пешо, превода е лошен. Лош. Апостол Павел е казал, а жените, поне сме по-бабриви, вика, в църквите да пазат тишина. Трябвало е да пиша, жените да пазат църквата тишина. Еми, да пазат тишина. Нима от вас излезе Словото Божие? Или само до вас достигна? Ако някой, Томи Караколев, чуй ме, приятели сме, обаче ти трябва да ме чуеш, защото това Слово ще ти удари, ако не внимаваш. Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с Божия Дух, с Дух, нека разбере, че това, което ви пиша, е Господна заповед. Не е заповед на Петър Велев. Това е заповед на Бога. Господ дава тая заповед на апостол Павел да каже това нещо. И сега, вие, които
говорите противното на това, което е писано, къде вървите? Срещу Божите заповеди. Ме няма да имате успех. Няма да имате успех. Смирете се. Разбира се, ама имало една светица, Мария Египетска, и тя се издигнала над мъжете. Не се издигнала. Проститутка и станала по-свята от мъжете. По-свята ли? Мария Египетска ще бъде ли в присъствието на Господ Исус, както 14-те хиляди? Ще бъде ли там? Има ли я? Няма я. Тя е светица, верно? Така е. Живяла е и той там сбърка. Аз поне това го знам, че е била 18 години в пустинята и още 2 години, общо 20 години. 20 години е била в пустинята. А за да бъде в пустинята и дадено сила от Бога. Иначе кой може да стои в пустинята? Да яде трави. Верно, свята жена. Покланяме се. Дева Мария, свята жена. Елисавета, свята жена. И много други святи жени. Обаче това е Слово Божие. Ако някой има Святия Дух върху себе си, ще разбере, че това, което ви говоря на коринтяните и на Тимотей, са Господни заповеди, изпратени чрез апостол Павел. И срещу кого ритате, беле, водиш ги там да говорят, да рекламират жените. Срещу кого ритате? Срещу Господните заповеди. И ме каните и мен и аз да говоря там и да замазвам нещата. Ма няма да ги замажа. И няма да отида. Не ми е мястото там. Директорката там на Библейския институт ли, каква беше, и тя ме кани да направим, ама е това ще говоря и там. Ама те няма да го пуснат. Те няма, защо не го пускат? Ето това са цитати. Ви прочетете ги, па хората да си правят сметка. Жените ви в църквите да мълчат. Там не е позволено да говорят и да се подчиняват, както казва и законът. Ако па искат да доучат нещо, нека питат мъжете си къщи. Понеже е срамотно нещо на жена да говори в църква. Нима от вас излезе Словото Божие или само до вас достигна? Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което ви пиша, са Господни заповеди. А който не разбира, нека не разбира. А който от вас не иска да разбере, нека не разбира. Да се учиме прилежно. Как да се учим? Ето, виждате, че апостол Петър казва, че постоянно и жени, и мъжи трябва прилежно да положиме много голямо старание да се учиме, да познаем истината. Каква истина? Ми такава, каквато е в Библията, каквато е в Евангелието, не каквато е в книгите на професорите или на докторите или така по богословие и така нататък. Към старанието, старание, прибавете към вярата си добродетел, към добродетелта знание, към знанието въздържание, въздържание, въздържани ли сме? Можем ли да изслушваме с Той, който говорим или бързаме и го прекъсваме или му даваме думата? Почваш да говориш с някоя сестра и тя го знае това, дето ще ви казва и ме прекъсва. Мълча, мълча, мълча. Ти мълчи, добре ще мълча. И почва. Да бъдем въздържани, как? Ми да си изслушваме един друг. Да си кажеш мнението, спокойно, кротко, после пак другия да си каже мнението. Може да има различни мнения по този въпрос. Въобще по да ще разбере единия, ще разбере и другия. Защото единия е дошъл до тук, а другия отишъл малко по-нагоре. Единия е прочел Евангелието до 13 глава,
от Първо Коринтяните за любовта и край, любовта е всичко и няма проблеми. И Павло там не го интересува. Още не е стигнал до 14 и не е стигнал до Тимотея. Трябва и него да го изслушам. И спокойно да му кажем, брате, грешиш, не бива да се проповядат такива, няма такова нещо. Вижте, че това е отстъпление. Това не е само за пастирите. Става въпрос, че в католическата църква и в англиканската вечер, ако полагат жени да услужват Господна трапеза. Какво е това? Отстъпление. Защо? Защото не може. Не може жената, когато е неразположена, да услужва Господна вечера. Не може, когато е неразположена, да участва там в служението на църквата. И това ще стане и в църквата. И аз знам, че жени си услужват, сами си услужват Господна вечера, месец и хлеба, правят си виното и си услужват. Ама не знаят къде върват. Отстъпление! Отстъпление! Един брат, не знам откъде беше това брат, ми се обади и каза: брат Петре, Бог ти дава живот да напишеш още една книга. И тая книга да бъде или трета книга на отклонението, или да напише една книга за отстъплението. И аз може би този брат му е дадено от Бога. Почвай да пишеш за отстъплението. И така, продължаваме. Към знанието въздържание, към въздържанието търпение. Еми, трябва да бъдем и търпеливи. Бог да го благослови, това вих. Ние, мъжете, сме по-търпеливи. Към търпението благочестие, към благочестието братолюбие, към братолюбието любов. Ако тия неща се намират, тогава нямаме проблем. Тия добродетели ни правят пълни. Но един път Господ ми каза преди няколко богослужения да слезе от тук, други да отслужат, аз да се не е там на втория ред в средата. И когато седнах на втория ред, наведох го и видях кръв, една локва кръв пред мен. Кръвта на Исус. И затворих очите си и виждам плодове. Знаете ли, шипки. Шипки и трънки. Къде са ни плодовете? Къде са ни плодовете? Знаете ли кои са плодовете? Ето ги. Ето ги тук. Имаме ли ги тия неща? Имаме ли старание да четем Словото? Имаме ли старание да се молиме? Или Господи, благословил свети храната ни с зала към устата. Както казваше брат Петър Борг, лапна зала, Господи, освети храната и продължава. Стари евангелски семейства, които съм ги посещавал. Ставаме. Аз съм ги посещавал, карали се на вечера или на обед. Цялото семейство е около масата, изправят се и бащата. Започва да се моля. И всички стоят и се моля. И сега ми казват брата и сестри и ги питам: добре, вие, вашето семейство, събирате ли се на молитва заедно, молите ли се? Не искат ви. Синовете знаят повече от мене. Те четат там тия, как се казва, таблетите и там пише всичко. И те са професори. И викат: не, ние сега няма да ядем. Не ни се яде. Дойде ми на гости моята племеничка Румяна, Бог да я прости, тя почина. И моя баща казва: айде, обете, сядайте да ядем. Наредихме се около масата, а тя вика: да, да Иване, на мен не ми се яде сега. Добре, Руми, няма проблем. Обаче идва към 3-4 часа и вика: ами дедо Ивана, аз съм гладен. А, гладна си, ама сега не може. До вечера, в 7 часа. Ама аз съм гладна, не, ама.
Нема, до вечера в 7 е вечер. Няма. Тя му е внучка, той я обича. Трябва да има ред. Разбрахте ли ми защо не искат да ядат? Ами защото те ядат в 11, в 10, кога си искат и трябва да има ред в дома. И от това зависи от мъжа. Ама той брат казва, аз съм дезертирал вече. И децата и жената вика ми се качиха на главата и край, не мога. Предадох. Трябва да има ред. Защо? Защото има благоговение. Защото Бог е казал, мъжът е свещеника в семейството. Не жената, мъжът. И не детето. Детето може да каже някое стихотворение, да каже нещо. Да каже нещо. И така, ако тия добродетели ги има у вас и се умножават, те не ще ви оставят празни. Нема да бъдем празни, нема да бъдем без добродетели и без плодове, без плодни християни. Една сестра на времето съм я запомнил, че стана на Пачо Киров и каза, брати и сестри, искам да се молите за мене, искам да ви кажа нещо. Молих се и казах, Господи, как ме виждаш мене? Как ме виждаш мене? Защото мисля, че съм много активна християнка, много приказвам. И видях, вика, едно хубаво, красиво дърво. И от небето излезна глас и каза, само шума, няма плод. И се ужасех, вика, ставай го свидетелство, нямам плодове, само шума, само приказа. Моля ви се, молете се за мен, молете се за мен, молете се за мен, да имам плодове, не само приказки. Да не стане така и с нас. Не случайно ми се шипки и трънки. Какви са тия плодове? Такива ли трябва да ни бъдат плодове? Това вижда Господ в нас. И така, ако ги няма в някой от нас, какво казва апостола? Той е късоглед и е забравил, че е бил очистен от предишните си грехове. Той е забравил, че е бил очистен. И почва отново да си ги върши греховете. Сега много Димчо ми каза за брат Диана, имал видение, че на небето вижда една огромна писалка или химикалка, която пише имената. Нали, на този, на този, на този пише имената на брати и сестри и той пита. А на баща ми името там ли пише имената, а на този там ли пише имената. Обаче изведнъж тая писалка се завърта на сестра ми, там ли името, там е, нали? Се завърта и ми се показва, че от задната страна на тая писалка има гума. Какво означава? Че това име може да бъде изтрито. Това, че имената ни са записани на висата, хубаво, слава на Бога. Обаче, ако тия добродетели ги няма в нас, ние сме станали късогледи и сме започнали отново да се връщаме в греха. А апостол Петър в предната глава ни казваше там, че оня, който е забравил, нали, очищението си, новорождението си, говоря ги с мои думи, а спасението ни, и след това почва доброволно да греши, той руши това, което е построил. Той го руши. И сега, в притчата за съкровището, нали, аз съм описал, че
в тая книга по пътя към Исуса, че съм, когато бех дете, имах един сън, че вървя по една пътека в планината и виждам един пън. Един дядо седи там до пъня, с бяла брада, с бели дрехи и казва: ритни пъна. И аз го ритнах, като ритнах пъна, отдолу се отвори един граваден перакник, и викат на село Котел, пълен с жълтици и скъпоцени. И той ми каза: стори пъна отгоре, съкровището ще намериш, когато пораснеш. Кое е това съкровище? И аз го написах книгата, и като почнаха да ми пишат, от каварна дойдоха двама иманяри. От Русе един иманяр. Кажи къде си видял това, този сън. Кажи къде си го видял, дида там дарова. Абе хора, това не се отнася, няма бе и да отидете. Некои брата вика да ме кажи им там дарова. Покажи им там една пътека. Някой нива. Дарова. Това съкровище ще го намериш, ама трябва да се откажеш от всичко, от всичко, що имаш, за да го намериш. И като го намериш това съкровище, след това почваш да си купуваш старите работи. И единия грех, и другия, и славата, и репутацията, и сребролюбието, и другото, и оп, котела празен. Отново си върнал всичко, разрушил си това, което си намерил. Това е той, който не се намират него добродетелите. Той знае всичко, той може всичко, всички хора са престъпници, всички са грешници, само той. И само той от неговата деноминация. Повтарям го това, защото много ми харесва тая мисъл на този патриарх Кирил, за който аз съм ви казал, че сънувах, че той е осъден. Обаче въпреки това той казва една мисъл. Ревностните християни. Ревностните християни от ревност раждат мразещи християни. От ревност раждат мразещи християни. Само ние, православните. Ето, тая сестра, пак тази сестра от Стара Загора. Идва човека и казва: отивам на църква, православната църква. Ходил ли си, мама? Да, ходил. Махай се от тук, сектант. Това ли, така ли трябва свещеника да познава? Махай се от тук. Бог ще му държи сметки на този свещеник. Казвам ви, Господ е ревник и бие такива служители. Един път Бойка, тука ли си Бойка? Бойка ме вижда на площад пред Александър Невски, минавам, не знам къде отиваш, тя вика: ми виде, брат Петре, добре, че ти срещнахме. С едно момиче върви, това тази сестра е на химиотерапия, на хомодиализа. Бъбреците не работят, може ли да се помолим и за нея? Ами викам, тук на площада не е удобно, айде да влеземе в Александър Невски, в един ъгъл там ще коленичим и ще се помолим. Влизаме ние тримата в Александър Невски, вървиме от вратата към... От олтара излиза един свещеник срещу нас и вика: вън! Вън, сектанти! Вън! И те побегнаха и избягаха, аз останах. Дойде до мен. И аз го питам: извинявайте, този храм бащиния ли ви е, на баща ви ли е, ваш ли е? Какво искаш да кажеш? Вие християни ли сте? Еми, християни сме. Е, кажи на сестрите да се върнат. Еме, иди им кажи ти, те си излезнах. Един старец дойде, чу цялата тая работа, един дядо дойде до нас и вика на си: ей, ченгета, ще ви измете Господ от тука. Место да каните народа, вие пъдите народа от църквата. Викам, какво иска се? Ами информираха ме, вика сега току-що, ме информираха, че вие, които влизате, сте сектанти.
Не стигате информации, бе. До кога сте информации? Разказах го на Марина Младенова, а тя ходи в Александър Невски, разбрала кой е свещеника и ми се обажда след един месец. Брат Петре, свещеника, който ви е изгонил от църквата, е получил инфаркт и е починал. Ето какво става. Защо? Защо гониш хората? Попитай ги, какъв е проблема, па и ти заедно с нас, коленичи и се моли. О, ти си ходил на православна църква, ти си палил свещи, не мога да се моля за теб. Не мога да се моля за теб, защо си палил свещи? И така, брати и сестри, нека да не бъдем безплодни. И залягайте да увеличите и знанието си, и избора си, защото ние сме избрани, за да ни привлече Господ към нас. Той е предузнал, че ние ще повярваме и ни е привлекал към себе си. И сега има опасност да отпаднем, като Юда Искариотски, като Ангел Динов, като Никола Ангелков. Отпаднаха и си заминаха. И не... Когато трябва да ви кажа, че преди той да почине, аз сънувах сън Ангел Динов, дойде един офицер, майор, офицер на дрехи, застана до вратата и каза: Ангел Динов не може да влезе в Небеското царство. Той пише дописки против вас, осъден е. Край. Осъден е. Цял живот проповядаш Евангелието и ставаш предател. И затова на морето и се не трябваше тия работи да ги махате пред условието, нали, да прощава, че и брат Христо го качих вътре и други, които искат, защото то е важно това нещо. Не направо почвате, аз грешника и така. Как е дадено това нещо? Това е толкова важно. Нали, аз съм казал тия свидетелствата, защото ангелушки, други там някои се обаждат, ами сърдат се за нашата. Димчо, ти сърдиш ли си, че това свидетелство за лелят и блага го имаш? Не. Сърдиш ли? Не. Това, тия свидетелства са за това, да може хората да се сетят. Да се сетят. Ама леля ми, там братовчените ми си сърдат, защото ме. Защо се сърдите? Сърдите се, за да загинете. Майка ми, майка я изцери удар, тумор в главата. Историята е такава, нали? Отидахме с Димчо, тук в Слатина живеят, влезнахме вътре, тя седеше на един хотел, попитахме я. Къде работеше, къде работеше ли, какво прави, работи в Кривиковци, главен четовител на Кривиковци. И я попитахме. Правихте ли далавери там при продажбата? О, правихме, разбирате. Правихме далавери. Но като влезнахме, тя се опита да стане и се изтропови на земята. Помогли и седна. Помолихме се и си отидох. И нейната племеница се обажда. Брат Петре, като сте си излезнали, леля ми е станала. И сега е на вилата и се разхожда из градината. И дойдоха на Болина Ливада, тя и дъщеря й, и дъщеря й стана и казва: отидахме на контролен преглед, извикали професора и казва: кой изцери майка? И аз казвам: молихме се на Бога и Бог я изцери. Не се съмнява, това никой не можеше да направи. Мозъка на майка ти беше обхваната с метастази. Няма нито една туморна клетка в мозък. Къде отиде мозък? Къде? На Болина Ливада го свидетелства.
И той казва, сега, сега ще я пратим във Варна. Има конгрес на онколозите. Да я видят, да я прегледат с документите, да я прегледат, да я видят, нали? За да разберат, че няма неизлечими болести. И те да знаят тия онколози. Обаче, това го казва дъщеря й, на Болина Ливада, и аз съм свидетел. И всички, които беха там, са свидетели. Но я извикали преди да замине за Варна и я служили на химиотерапия. И по време на химиотерапията умира. И това е записано. И сега тая дъщеря, нейният зет, работи във военно министерство, тя работи в Министерство на просвета, негодуват, трябва да се махне това нещо от мирния договор. Трябва да се махне. Ама ние какво да пишеме там? Да пишеме лъжа ли? Да пишеме лъжи. И добре, айде, това нещо нейното ще го махне. На тая там от Самокуп ще го махне. Но защо махнахте това как е даден мирния договор? Амаре, защо го махнахте? Защо го махнахте? Защо? Защото е неудобен на държавна сигурност. Държавна сигурност не иска да си знае, че Ангел Динов, Никола Ангелков са били поразени от Божия гняв. И че Петко Бъчваров, който се отказал от партията и престанал да доноси, че е жив и здрав и днес. Държавна сигурност не иска това да си знае. Разбрахте ли ми? На кой дух сме? И затова ви казвам, можеше да се махнат свидетелствата, но не така както. Но да се махне това както е даден, не съм съгласен. Това нещо трябваше да остане. Добре, тия ги раздавайте, но повече такива не дейте да печатите. Ако печатите, и това нещо искам да бъде вътре. Как е даден мирният договор? Той, който го чете, да се опомни и да се свети. Защото днеска ми каза един брат, дала един мирен договор на един 65 годишен възрастен мъж, той го е прочел и казал, този договор се отнася за мен. Аз трябва да се покая. Аз трябва да се махна от тая партия. За мен се отнася. Разбрахте ли? Аз защо го махам? Сега, добре, продължаваме. По-надолу апостол Павел говори, че наближава времето, когато той ще си премине, но той вярва, че и след неговата смърт тия поучения, които той ги дава на апостолите, на християните в Йерусалим, на християните по света, ще продължават да ни помагат. И ето, те толкова години след неговото преминаване, те продължават да ни учат и да ни съветват какво да правим. Освен това имаме достоверно нещо, пророческото слово, на което давате внимание. Пророческото слово, пророк Исаия, колко места пише, че девица ще зачне, ще роди си името му. Емануил и така нататък. И това пророческо слово трябва да го четеме, но трябва да се чете Библията. Трябва да се чете Библията. На времето брат Павел Игнатов идваха при него хора, които искат да станат проповедници и да проповядат и той ги пита, прочел ли си Библията? Не съм я прочел, а не може да станеш проповедник. Трябва да прочетеш Библията и тогава ще дойдеш тук и ще проповядаш. Трябва да прочетеш поне един път Библията. И аз ви казвам, християни, поне един път прочетете Библията от край до край. Абе, седнете и четете. Миналия път ви казах, пак ви казвам, чета един час или може би час и половина Исаия, Еремия. И както чета, усещам сила, че се влива в мен и ми изпълва със сила и радост. Без да съм в молитва. Само чета.
Разбирате ли, че това слово има сила в него? Не словото на той, на оне и на оная, на оне, дето е рекла Джос Майер. Извинявайте за Джос Майер, не мога да я приема. Нагласила се, нагремирала се, напарфумирала се, така се нагласила се да бъде съблазнител. И не знам колко пъти баща е изнасилвал. И да, верно, това вече, тя вече, това е минало, тя се е покаяла, ама покаяла се, ама не е за там. Не само приказката е важна. Не само приказката е важна. И трябва да знаем, че никое пророчество не е свободна воля и тълкование на пророка. Или му е дадено нещо от Бога, или не му е дадено. И затова с тия двамата пророци, нали, Панчо и брат Христо, ние сме имали. Ако ти е дадено нещо, стани и го кажи. Иначе мълчи. И Панчо се разсърди и си отиде. И сега се молил да отида ли пак при Петър Велев. И видял една стена, която гори. И ме е страх да дойда. Вика да не се изгора. Ами се изгориш. Не говори от себе си. Казвам свидението, виждам стол. Може би тоя стол означава, еди, какво се, ма нема, може би. Това е твое мнение. Казваш го, Бог ще даде на друг човек тълкуване на видение. Виждам стол нагоре с краката, обърнат. Обърнат стол нагоре с краката. И я питам, сестро, кой е според тебе това? Ами не знам, брат, не знам. И я питам, е във вашия дом кой командва? Ти ли ли мъжът? Е как кой? Аз командвам. Е, тоя стол е във вашия дом. Това е действителен случай. Идва една сестра и вика, виждам стол нагоре с краката. Еми, кой е това толкова? Ми не знам. Е, аз знам. Аз знам. Във вашия дом ти командваш и затова столовете са на горски кът. Не може да командваш. Ема той мъжа ми е глупак, вика. Викам, как, а ти защо? Ти много ли си умна? Защо се ожени за глупак? Нали си много умна? Не може да говориш така за мъжа ти, бе. Не може да говориш така за бащата на децата ти. Не може това да го говориш. Християнка с претенции има видение. И тук има една предпратка Йоанна 3 от 16 до 18. Първо Йоанна. Любовта познахме по това, че Той положи за нас душата си. И ние сме длъжни да полагаме душите си за братята. Така ли го направиха апостоли? Всички апостоли до един. С изключение на апостол Ян, положиха душите си. Апостол Ян също положи душата си, беше заточен на остров Патмос, а другите мъченически загинали. Всички положиха живота си за църквата. А който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него сърцето си, как пребъдва в такъв Божията любов. Грей се, топли се, ти си имаш милиони, ти ги броиш, нали, стигнах до 1 милион, айде, 1,5 милиона. И ги броиш там. А брат ти, няма какво да яде. Как пребъдва Божията любов в теб? Че да, мой, нека любим, не с думи и не с език, а с дела и истина. Не с думи, аз ви казвам, казвал съм ви, че тая дума в нашия дом и в нашия род не съм я чул. Думата обичам те. Обаче знаех, имах 26 души, 26 бехме и аз и сестра ми, 24 братовчеди, знаех, че всички ме обичат. Знаех. И ако ми звънна през нощта, 3 часа ще дойдат. И ще ми дойдат на помощ. И всичките роднини, чичовците, 5 души, братя на баща ми, 3 сестри негови, като ме видят, не ми казват,
Петре, аз много те обичам. Не ми казват, обаче от думите им, от радостта им, от усмивките им, от това, че ме прегръщат. Усещам любовта им. Тя трябва да се усеща. Не с думи, не с приказки. Аз много те обичам. Брата и сестри, аз много ви обичам. Некои казват, че трябва да се казва. И аз не я казвам. И аз не я казвам. Баща ми никой не ми е казал, Петре, аз много те обичам. Ама знам, че ме обичаш. Знам, че беше готов да влезе в огъня заради мене. Знам, сестра ми никой не ми е казал, че ме обича. Но знам, че ме обича. Знам, че е готова всичко да даде за мен. Знам. И това е да го усещаме тая любов помежду нас. А не, ние не можем да се понасяме едни и други. Защо? Защото той пее високо, а поня пее ниско и така нататък. И той се обажда, ще го търпиме. Ако ти е брат, ще го търпиш ли? Ако ти е сестра, ще го търпиш ли? Ще го търпиш, нали? Но понеже ние далече, какво да правим? Ще ги търпиме. Шест, добре. Сестра Розалия се обади, повтарям това за тия, дето не са чули. Тя много така скърби за това, че се разделя с тия две сестри. И брат Наско от Германия и деси ми пишат, че са имали сън за Розалия и са видяли, че две змии са излезнали и са я напуснали. Тя се е разделила с две сестри, а те нищо не знаят. А те виждат две змии напускат къщата. Обаче сега казва, идват други сестри, Цветелина и майка й, Марияна, нали, и помагат, защото някой трябва да й помага. На тия хора трябва да им помагаме. Но аз видях още такива и чух да махне контактите. Така че тия старите контакти с тия брати и сестри, не знам какво носите там при деси. Тя ми каза, брат Патриков, и сте ходили, нали? Кой беше там? Ходеше Ясен, брат. Сега, Ясен е тука ли? Ходиш ли пак при... Отдавна не съм. Може да отидете, може да помогнете, може да отидете. Но внимавайте какво носите. Внимавайте какво носите и какви съвети давате. И ако сте натоварени, и ви казвам, за младите жени, ако една жена е неразположено, нямате работа при деси. Нямате работа при Розалия и деси. Там нямате работа. Ще седите вкъщи. Защото там идват нечисти духове, точно тогава. И не знаете какво носите. Ама ние обичаме. Обичайте я. Молете си за нея. Постете. На миналото събрание, тука, като се молехме, нали аз бех с затворени очи, но по едно време си отворих очите. Всички бехте с наведени глави. Само Криси беше дигнала и така ръцете. И нагоре към небето. И ми стана, така ми се запечати този образ. Измърчвате тия мисове, говорете, хвърли се под камиона, скочи от прозореца, измъчена душа. Ако ви е дъщеря, нали, така ли ще я обичате? Прибавете малко повече молитва за това момиче. Господ да се махне от там. Да се махне от този дом. Добре, сега не носа списъка с молитва, но аз и съветвам да си ги извадите тия имена с този списък и във вашите лични молитви да се молите за тия хора.
да се молите за тия хора. Защото те са в потеснение. Това ще ви направи да не бъдете безплодни. Тогава ще бъдете плодовити, когато се молите за тия хора, които са болни, които са измъчени. Така, ако има някой, който да. Да свидетелства, да каже сън, видение, откровение. Искаш ли да го кажеш? Отрите. Ти, да. Аз ли да го кажа или вие ще го кажете? А, не те чува. Обърни се към тях, аз го знам. А, добре. Преди около, може би, 10 дни вече, сънувам сън, че 31 декември се обяд. И не съм се сетила, че е 31 декември. И казвам, нали, на сина ни, о, ние нямам нищо за ядене, дай да ви на магазина. И, нали, нова година, аз и още не съм се сетила. Тръгваме към магазина и сме още в хода на блока и вънка притъмнява много силно и голям тътен се чува. И става почти черно небето. И му казвам, сигурно ще има буря. И му стани си тогава ти, ще отидем с бащата, преди да е дошла бурята да купим нещо. И нали, моя мъж си за постълбите на блока и чувам глас, пазете се, защото ще има жертви. Това беше. 31 декември се добят. И не, такава, какъв беше съня тази дата. И извъннах тогава нали, на брат Петър, мисля, че на следващия ден. И не знам дали беше от Бога това, но му го разказах и той каза, че е добре, че съм го разказала и да се молим, ако някъде ще има нещо, или да ни отмине, или да, не знам, да не бъде. Това беше пазете се, защото ще има жертви. И това беше, нали, после като се събуди след това нещо, нали, страшното, което е, че явно ще има нещо, след като е, нали, пазете се, защото ще има жертви. Но дано да се смели Бог на нас и да не бъде това. Да внимаваме. Да внимаваме. Добре. Друг някой. Кажи, брат. Имах един сън за брат Панчо. Да, малкия Панчо. Да. Ние сме някъде, може да сме били там при Камарци, на подобно място. Да. И вече ще си тръгваме. Имало е служба, имало е събитие, ще си тръгваме и той от някъде дойде и започна по-отделно на хората да им иска прошка. Да им иска прошка? Да. От които е съгрешил. Ами това е добре. А не трябва да го отвърляме, нали? Господ не иска, нали, нито една човешка душа да погине. Той иска всички човеци да се спасят. И брат Панчо също иска да се спасат и аз се моля за него. И от време на време си чуваме по телефона. Той казва, може би ще дойда при вас, но за сега ме е страх. Тая огнена стена, кой го плашила и Господ да се смили над него, защото аз виждам, че той се увлича в някакви и води го, не, това не е Божия дух, че ще върши големи работи, Бог ще му даде огромни средства парични и той ще направи огромни зали и там и такива работи, което това не е верно. Направо го лъжи лукави. Бог няма да му даде толкова огромни парични средства. И за съжаление той отишъл в банките и попитал може ли да тегли заеми, обаче условията са вика такива, че не мога да изтегля никакъв заем. Той си мисли, може да изтегли 10 милиона долара и да направи църква Панчо. И става. Явно върти някакъв лъжлив дух.
И затова да се молиме, Господи, молиме Ти за Панчо, освободи го, ако има такъв лъжлив дух. Освободи го, освен това, той трябва да поиска прошка от брат Христо специално, защото много пъти го е обиждал. А и ти от него, защото двамата се карахте много често, поне аз ви виждам двамата като се... И ти му викаш и той ти вика, а не трябва така ли, ако сте братя, брат Христо, ти аз знам, че имаш брат, така ли ще се държи с брат? Не. Кажи се. Брат ми почина, Бог да го прости. Да? Брат ми почина. Почина брат ми преди 20 години. О, Бог да го прости. Така, каза ми се така, и сънища, видения, откровения, има заповед в 1 Йоанново 4 глава от 1 до 3 стих. Изпитвайте духовете. Аз го разбирам като заповед, брат. Не, ти чете, това е заповед на Светия Дух, на че са апостол Петър. Дух, да. Изпитвайте духовете. И брат Панчо, аз му съм го казал, сега няма да говоря много зад гърба му, аз ще му пиша, аз съм му писал. Той ми поиска една прошка за едно нещо. Аз съм му простил. Но когато се говоря, аз говоря, трябва да се каже, аз съм му казал това, нали? И той се убил. Ама ако е това, което съм казал истина, няма да приказвам повече. Значи, 1 Йоанно 4, 1 до 3. Изпитвайте да. Духовете. Дух, като нямаме, брат Петре, Господ ти е дал дарба, разпознаване на духа и така. Но на мен не е дал. И тук се молим толкова години и некой да каже, че му е дал да даде разпознаване на духовете. Прозрачно се молим. Сега. Тогава има заповед. Изпитвайте. В името на живия Бог, ти, който ми говориш, който ми дава сън, питам те в името на живия Бог, смело. Исус Христос, Господ ли е? И чакай да отговоря. В вторник ви казах, и може би не трябва да ви занимавам с тези работи, но трябва, защото миналата събота дойде едно младо момиче при мен и каза, че аз съм и направил предложение за женитба на сънца, но вълай сън. Сега, тя е около 20 годишна. А директно и казах, че това не е от Бога, това е от лукавия. Това е от лукавия. И съжалявам, че трябва да ви открия тия работа и във вторник го казах, сега ви казвам тия, които сте тука. Когато идваха тия откровения, значи около 10 жени са идвали при мен да ми кажат, че имат откровение от Бога, че аз трябва да служа за те. Нали? Може и повече да са. И те са вярващи, от църквата са. И тогава аз се молих на Бога и казах, Господи, какво да правя с тия откровения? Откровения? Имат откровения. Нали? Че аз трябва да служа за те. И тогава Господ ми говори директно, чух Неговия глас, не съм ти казал да не се жениш. Не съм ти казал. Но ако искаш да се жениш, забранявам ти, запомнете го това, забранявам ти да се жениш за сираче, за вдовица и за разведена. Запомнете го. Всичките тия 10 жени, които дойдоха да ви кажат, че Бог им е казал, са или разведени, или сирачета, или вдовици. Всичките. От Бога ли са тия откровения? Не са откровения. Но Господ продължи и каза, но по-добре е за теб изобщо да не се жениш. И за това, че не се ожени, нещо, някаква дума ти ще я запомнил, когато съм му казвал. Много се радвам за тебе, че ти не се оженил. Защото ако бех се оженил, кой знае какви порази и щеката стават. Разбрахте ли ми се? Да. Всичките ти откровения или не са от Бога, или са криво изтълкувани. Аз съм ви ги казвал, някой от тях. Първата е Румяна в Самото, когато проповядвах. Казвал съм го, повтарям го, брати и сестри, казвам и тия неща, че едни неща са фалшиви, а други са неправилно изтълкувани. Неправилно изтълкувани.
Да не бил долу, да не цвенат, да си, вече да си ходим, защото е 6. Не, не. Не? Не. Не. Имаме половин час. Не, бе, не е отказвам ни сега. Брат Петре, сънувах сън. Гледам небето, звездите се наредиха и написаха Петър Велев. И аз си казвам, ей, блазнево на брат Петър Велев, то е записано в името на небето. Обаче звездите се пръснаха и после написаха моето име отдолу. И викам, какво означава? И ми означава, че трябва да се ожени. А викам, не означава това, бе, Руми. Ти, когато аз съм проповядал и съм свидетелствал, мислил ли си, че моето име е записано? Да, много пъти. Еми, Господ ти показва, че и твоето име е записано там. Това означава. Аз вярвам, че това, тоя сън е от Бога, обаче тълкуването не е от Бога. Другата сестра, тя беше вдовица. Вдовици, разведени, чухте ми, и си раз. Другата сестра идва, тя беше разведена. Хвана ме за ръка и ме заведе във Витушка за един магазин за болчински рока и ме облекваха във булка. Вика, това означава, че трябва да се оженим. Викам, сестро, не означава това. Аз съм те хванал за ръка и съм те завел в църквата и там в църквата Бог те облекал и те направил булка на Исус. Знаете ли какво ми отговори? Тя е разведена. Вика, гледа колко съм глупал. Това е положение. Сега. Другите са по-интимни, няма да ви ги казвам. Нали? Че директно им казвам, че трябва, аз им казвам. Това вече не е верно. Аз им казвам, трябва да се ожениме. Така, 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 така. Лъжлив дух е. А тия двете са от Бога. Но тълкуването е криво. Тълкуването не е право. И така, ще се молиме, Господ, нека се изправиме, нека се молиме, моля ви се, молете се за Крици и за Розалия във вашите лични молитви. Не ми се сърдете, че така съм по-остър с тия работи, но не очаквах, че така ще стане. Господи, благодарим ти за Твоето Слово, молим ти да ни пазиш, да не се отклоним, да не се върнем, да не бъдеме безплодни, да не бъдеме късогледи, както пише апостол Петър, но да виждаме в бъдещето. И нашите мисли, нашите разговори, нашия живот да бъде в Христа Исуса. Господи, ние живеем в този свят. Той не може да не ни влияе. Ние живеем и чуваме новините, чуваме за войни, за бедствия, за пожари, за наводнения, за земетърсени, за ужаси. Ние те молиме да ни опазиш всички, които сме събрали тук и благодарим ти за това откровение на сестра Северина. Да внимаваме, за да не пострадаме, защото ще дойдат бедствия върху България. И ние те молиме да опазиш България. Опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални наводнени, урагани, бури, от война. И ако има бедствия, молиме ти да няма жертви. Материални средства и да бъдат загубени, да няма жертви. Молиме ти, Господи, сега за Криси и за Розалия. Много им е тежко състоянието. Молиме ти, тя е вдовица, Крици е сираче, ти си баща на сираците и наставник на вдовиците. Побързай ми на помощ. А тия, които я посещават там, да внимават какво говорят и какво носят на Крици. Моля ти, Господи, да й дадеш мъдрост на сестра Розалия, да отсява нещата, да отделя чистото от нечистото. Смили се за Кристина и освободи от бесовете. Молиме ти за Владо, Господи, развържи го, освободи го и цари го. Молиме ти за Любомила, пълно и съвършено и царени. Мир и радост в нейния дом. Благослови брати, благослови семейството на брати.
Господи, благослови този дом. Този дом са ме посрещали много често. Като скъп гост са ме посрещали и сега те моля да ги благословиш и да помилваш потомството им на брат Борис и на Стравеска. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме те, величаваме те, Свята Тройце. Моля те, ако нещо съгрешихме и в тия разговори, молиме те да ни простиш, сега издигаме пред тебе името на брат Панчо. Господи, освободи го от всякакви лъжливи откровения и видения. Да не го мутае дявола в тия велики неща, защото великите неща, Господи, ти си ги сътворил. От нас остава да направим малките неща. И тия малки неща да помагаме на брата, на сестрата, на падналия да му подадем ръка да стане. На гладния да го нахраниме, на босия да го обуваме. Господи, помогни ни и употреби ни. Защото ти това искаш от нас, за да бъдат печелени души за Господа. Господи, знаем, че нещата в България не са такива, каквито трябва да бъдат. Молиме ти да утешиш семействата на тези двама загинали летци. Господи, сега този нещастен случай даде повод да се водят война между партиите и партийците. За мен това е риск на професията. Ако тук има саботаж, моля ти да разкриеш убийците. Възможно е това да е саботаж, за да може да се настрои народа на друга вълна, понеже наближават избори. Ние те молиме, ако е пролята кръвта на лиците, убийците да бъдат разкрити и наказани. Молиме те, Господи, да благословиш страната ни. Молиме те да помилваш роднините ни. Да помилваш и да благословиш семействата. Молиме те за сестра Естир за пълно и съвършено и целение. На стомаха й, на всички нейни проблеми, благослови майка й, изцери щитовидната жлеза. Господи, молиме те да я опазиш и от лоши влияния и настроения срещу нея в църквата. Ние те молиме и за баща й да му дадеш крепко здраве. Благодариме ти за това чудесно огнено изцерение, което ти извърши. Кой можеше да го извърши това изцерение, освен ти, Господи? Да не се взира човечни в нас, в мен или в някой друг човек, защото ние сме немощни човеци и ти носиш силата на изцерението. И ако бесове биват изгонвани, то става чрез Божия дух. И сега те молим и за брат Стефан, който е дошъл между нас от Германия. Молим и ти за неговото семейство, благослови трите му деца, благослови съпругата му. Благослови го и него да бъдат едно, да бъдат единомислени. Господи, моля те да изцериш тялото му от темето на главата до пръстите на краката му. Господи, изцери сърцето му, нормализирай кръвното налягане. И ако има и други болки, нещо, изцери съвършено духа, душата и тялото му. Мир и радост му дай, здраве и царение му дай. Молиме ти за сестра Лили, изцери стомаха и изцери костите и ставите и премахни болките в гърдите. Молиме ти, Господи, за Бойка, изцери я съвършено. Изцери я съвършено и голямата Бойка, изцери крака, изцери ставите и Господи, помилвай я. Милост за Иво, Господи, освободи го от алкохола и цигарите. Милост за брат Явор и за сестра Радка и за дъщерите им. Господи, помилвай ги, пази ги да не се отклоняват дъщерите и наляво и надясно. Молиме те, Боже, за всички Твои люди, види сега от глава на глава. Молиме те за сестра Снежана и цели пръстите й. Китките й, Господи, да може да си работи и болките да изчезнат.
И ако има друг болен между нас и цари го Господи. И сега те молиме, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, да минеш с Твоята мощна сила между нас и да преминеш от темето на главите ни до пръстите на краката ни и да изгориш всяко враже присъствие, Амин. Всяко демонично присъствие. Амин. Изцерявай с мощната си сила главите ни, премахвай главоболия, изцерявай и слуха ни, изцерявай очите ни, изцерявай трахеите ни, изцерявай носоглътките ни, премахвай синузите, слава Тебе, алилуя, изцерявай щитовидни жлези, изцерявай Господи язви, гастрити, колити, изцерявай бъбречни заболявания, изцерявай генитали, изцерявай кости, стави, жили, мускули, Господи, изцерявай ни от всяка болест и от всяка немощ, освобождавани от нападенията на противника. Молим Ти за нашите родственици, за роднините ни, които са повярвали, държи близко до себе си, да наследат вечния живот, които не са повярвали, Душе Святи, стани им, стани им, дете водители, заведи ги на кръста, подножието на кръста, заведи ги на Голгота, да извикат към Господ Исус Христос, за да бъдат спасени душите. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Бъди с нас и ръководи ни, и помагай ни, Господи, на силите. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същност от Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашето човечество и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе растен за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се разнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и паше дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святаго, Господа, живо-дърящия, който от Отца е срожда, комуто се поклани и го слави, радам с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някакво откровение, да бъде изповядан. Имате думата, ако някой е получил изцеление или откровение или нещо, може да кажете, имате думата, или поздравление и така нататък. Добре.
няма видения, няма откровения, ами тогава да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата ни на това място. Амин. И църквата на Господ Исус Христос в град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.